Пък отново ще говорим за кукери. Не знам дали ти прави впечатление, но през изминалите дни почти всеки ден говорим за кукерите и няма как да иначе, защото кукерите гонят злите и лошите сили. Дано да са го направили на цялото на тази година. Сега е тяхното време, точно така. Сега гонят злите сили, прогонват и лошото време, а с уникален кукерски костюм, пък един банскалия излезе на традиционния празник Сурва. С него той се опитва да влезе и в една много престижна книга. Говорили сме с теб, че те са много скъпи, много тежки, поне 50 кг, а дължината на косама в конкретния случай е 1,25 см. Почти колкото човешки ръст. Така костюмът на Димитър Кехайов се очаква да влезе в книгата с рекордите на Гинес. С него сега ни среща Ирина Жерева. Добро утро! Добро утро, колеги! Здравейте от Банско. Някъде са кукери, другаде, че уши тук Банско са бабугери. Ето го Димитър Кехайов, мимо малкия Димитър и Мариана Кехайова. Първо обаче да покажа малко как се тресе тая кожа и след това ще си говорим с вас. Много красиво изглежда. Много красиво. Добре, Мимо, можеш ли сега някакси да те видим, пък ти как изглеждаш, защото доста си се поскрил под тази коса, както се казва, амин, дай Боже, всеки му такава коса да има. Как се чувстваш? Супер! Като бъка костюмо, за нищо не мисля. Костюмо ми е живот. От много години ние се срещаме с теб редовно. А кое е така те кара да обичаш толкова много тази традиция, този костюм, тези кожи? Ми то така, аз съм сигурно за това създаден. Да си поддържам традициите и да ги предавам. Колко време сега го прави този костюм? 6 години го събирах. От мои животни, мои изгледани животни, мои произведени животни. И 6 години труд и работа и... И стана. Така преди години ние един друг костюм твой показахме. Къде отиде сега този също така уникален костюм? Той отиде в Черлича при един гастарбайтер, Николай Спарухов, Талайката. Талайката много години искаше да има такъв костюм и му се сбъдна мечтата. Да. И той много, сина му е много мераклива. Сашко, той дойде и го купи за Сашко. Добре, толкова дълъг косъм, как може да стане? Сега ние казваме 1,25 м, ама това е официалната версия, неофициалната няма да я кажем, защото е тайна за сега. Да, тайна е. Постоянството. Трябва да си постоянен при животните, да си ги обгрижваш. За да се получи толкова дълъг косъм ли? Добре, как става? Еми това е вече някаква Божия тайна. Ние искаме тук на бърза ръка да ни кажеш тайните, не сме много прави. Всичко си е, всичко негово си иска. С мерак се постига всичко. И любов. Да разкажем сега за този малкия тук бабугер. Димитър се казва и той. Много мераклия. Така гледам, че доста и той има поглед и мерак в кукерските игри. Харесва ли те на теб да се обличаш така? Да. А какво можеш да правиш с този костюм? Я покажи тук сега на Мимо и на нас. Какво можеш да правиш? Я така надолу. Наведи се малко надолу така. А, така. Слушай, Мимо. Дай. Надолу. Надолу. А, така. Силно. Отвори ръцете така. Дай. Силно. Виж обаче с каква любов те гледа той. Той е много мераклия. Той не ме изпуска един ден в шиенето и в чешането. Переме с него, от ме на валевцата и переме. Умокри се постоянно. Не дава зора си бега, иска си седи тук. Той ли ще ти е наследника? Ти имаш две момиченца, това е племеника. Той ли ще е наследника на Мимо? Ми нещо така се очертава. Я да питаме сега и Мариана. А твоята съпруга винаги е толкова красива, толкова усмихната. И така, какво ти носи ето това облекло? Така да станеш сутрин да се облечеш по този начин. Мерак. Това е мерак. Ние живеем в нашата къща с мераци. Аз много обичам носиите, децата ми и те също. Живееме за мерак. Меракли сме, с една дума. А трудно ли е да живееш пък с такъв бабугер тук, целият отгоре додолу в кожи? А каква физиономия направи той сега? Не. Супер ни е направо. Ние с него си сме един за друг. Тоест обичате си се, много, както се казва? Да. Много. Той си е мераклия и той също, аз също и децата ни, Димитър. Къщата ни е пълна винаги, сме ракли. А как изкарахте тая нова година на първи сега? Ти предполагам, че въобще не си спал, за да се облечеш. Тая нова година направо от тук, от нашата каща, излязла 200 души. Облечени. Кой в носи, кой в кожи, кой с звонци. Таква жар
се беше разпалила тази нова година, че предполагам до годината, че се удвоя хората. Така обаче ги запалваш ти с тая жар, за която казваш? На всеки помагам и угажам. Кой шо иска, я давам. На кой шо мога, помогна. И хората са доволни. Тая традиция до кога ще е жива? Ми предполагам, че има много меракли, които тя поведа напреди. Малките, има доста малки дечица, които така на 1 януари ги видях излезла с голем мерак беа. Цял ден не запрея да рипа тия деца. Цял ден. Отдека е звадия тази сила, не знам. Сега съм вече спокоен, че има кой да ме замести. Според теб ще влезеш ли в Гинес сега? Еми, надявам се. Колко е тежък този костюм, ми кажи. Сега ти, аз видях как го облеча. Двама души ти трябваха, за да ти помогнат. Ка 50 чила е. Всичко това ка 50 чила. 50 килограма, т.е. Да, 50 килограма тежи целият костюм. А според тебе, знаеш ли колко трябва да е дълъг този костюм, за да е в Гинес? Има ли въобще до сега друг? Нема друг. Друг нема до сега там влезнал. И... Дали има такава категория за най-дълъг косъм? Или ние ще я създадем? Ние ще я създадем. Значи първо създаваме категорията и после мимо влиза, да. И... От Банско ще излезе костюма на Гинес, който ще влезне. Номинацията. А ако минало ли е костюм, ти го продаде, то би ли го продал? Много трудно. Точно ми е много трудно. От и вече, не знам, животните трудно се гледа, аз стана скап живото. Ама паниш не се знае, не се заричам, ама се за се не. Мимо, благодаря ви много на тебе, на твоето прекрасно семейство и на този изключително гостоприемен дом. Ние се разделяме с вас и ще чакаме пък и следващата година, за да ги видим пак, защото наистина са уникална, страхотна атракция тук в Банско, Мимо и неговите костюми. Ирина, благодарим ви. Очакваме официалните представители на Гинес да дойдат в България, да го снимат, да го видят, да го удостоверят и да му дадат дължимото. Иначе разбрахме как се пази традицията и тези костюми. Сме рак, меракли сме, това казахте. Уникални се. Виждаме и в момента как танцуват. Преди малко нашия продуцент Петър Томов каза, като истински духове изглеждат. Така е, действително. А дължината на косама на тези костюми, отново да припомним, около 1,25 см, понеже виждам там детенцето, което вероятно е точно толкова. Значи можем да си представим един човешки ръст, но детски ръст и стискаме палци, да не успее да влязат в рекордите на Гинес и, както казаха, от Банско да излезе рекорда, който да влезе в Гинес. Да, и го каза на хубавия бански диалект, което също е езика ни, неговото богатство. Също трябва да го пазим и съхраняваме, защото чужденците се впечатляват много. Това доказателството е, че в списъка на ЮНЕСКО за нематериално културно наследство, ето ги бистричките баби, нестинарството, традицията на такане на килими в Чипровци и народния празник Сурва. Така че чужденците знаят и като знаят, те идват и в България. След толкова танци, там съм сигурна, че злите сили са изгонени и прокудени, така че спокойно можем да отидем в Банско за ски и още за едно такова приятно, хубаво изкарване през уикенда, например. 17 градуса днес, обаче през уикенда малко по-студено го дава. Да, зимата леко-полеко ще си се завърне и така е нормално.